Здравейте! Ето, че дойде време да сложа и аз на моето Subaru теглич. Subaru-то е Outback 2005 година. Ето такъв теглич купих, оригиналния за модела, който е. Много здраво желязо. Тук е 8 мм. Почти всичко е 8 мм. Това е плътно желязо. Много е здрав, много е тежък. 30 кг тежи. За сметка на това пък ще е здрав. Така теглича го купих в доста ръждиво състояние. Имаше доста ръжда. Повърхностна предимно. Всичко е изчистено. Обработено. Боядисано е 2 пъти. 2 ръце. Хубава качествена автобоя. Така че защитили сме го вече. И ще почваме с монтажа. Първо трябва да свалим бронята. А бронята, доколкото разбрах, се сваля по този начин. Маха се само кетче, защитата тук се маха. Ето това трябва да махнем. Тук има копченца, пластмасови щипки. Тях трябва да махнем. И втората изследва. Тук има още едно копченце. Така. Да, беше се позалепило малко. Значи болчето е за тая тапичка. Ето го вътре болчето. Значи аналогично и от тази страна трябва да по същия начин. Да, ето го. Тук се вижда още по-добре. Ето го болчето. Сега развиваме тук и продължаваме. Ето го и болчето. Махаме щипките. Доста са стегнати. Малко ми е неудобно с лявата ръка. Остава. Малко трябва да се издърпване тук. Излезем от тази страна. Продължаваме с свалянето на бронята. След като развихме бронята тук отстрани, трябва да опитаме отдолу сега. Има едни копченца. Значи, ето тук копченца. Сега трябва да ги откопчим. Тук има и болче. Там до гумата. Болт с 10 ключ. От лява страна е същата работа. Така. И двата болта не се развиха. Скъсаха се. Нищо. Болчета ще намерим. Ето го и тук същата работа. Просто се скъсаха. Изгнили са. Скъсаха се. Не е проблем. След като сме свалили тези болчета отдолу, издърпваме тук подкалника, пластмасовия, и тук отдолу въгъла на бронята има още едно болче. От другата страна по същия начин. Трябва да ги свалим тях и най-вероятно бронята ще тръгне да излиза. След като сме отвили болчета, издърпваме бронята. Тук има две зъбчета, внимаваме да не ги изкупим. От другата страна по същия начин. И сега ще опитаме, ще дърпаме отзад да я извадим. Бронята не излизаше и се оказа, че тук под стопа точно има още две пластмасови щипки, копченца. За тази цел трябва първо да се махнат на стопа две копченца, после тази пластмаса излиза
И след това има две болчета 10 мм, които трябва да се свалят. И тогава вече се виждат тия копченца, долните, които държат бронята. Заемаме се и с десния стоп. След като махнем бронята, гледаме тук през дупките. Металната алуминиевата града има 3 болчета 8 мм от тази страна и 3 от тази страна. Трябва да ги развием, за да свалим гредата. След като сме свалили гредата, ето е гредата, много здрава, бела, стабилна. Остават и такива фланци, планки или как да ги наречем, не знам. От двете страни също се държат на 3 болчета, едно отвътре, 2 и едно отдолу. От другата страна по същия начин трябва да ги свалим и тях. Така освободихме си достъп до леглата на гредите, които са. Ето тия неща трябва да се напъхат тук в дупката. Така е хубаво, ще ги напъхаме. Обаче отдолу трябва да се хванат болтовете. А там отдолу е гърнето. За тая цел трябва да откачим гърнетата, за да имаме достъп отдолу, да може да монтираме болтовете. И сега заемаме с гърнетата да откачаме. За да освободим гърнетата, трябва да откачим тия тампони. Един отзад и един пред това в предния край. За тази цел ще опитам да ги пръсна така с спрей за ръжда, да се пързарят по-лесно. И с отверката ще се опитам да ги измъкна. Няма да е много лесно, особено с камерата, като държа. Затова оставям камерата и продължавам без да снимам. След като сме откачили тампоните на гърнетата, там горе има алуминиеви термозащити, екрани. Държат се на 4 болчета с ключ 10. Трябва да ги отвием. От друга страна по същия начин. И там вече ще има достъп до дупките. И така свалих защитите, алуминиевите. Ето тук се намираха горе. И се откриват вече отворите, през които трябва да се монтират болтовете в гредите. Ето тук. В тия отвори трябва да се монтират болтовете. Ето в този отвор. Трябва да го напъхаме. Ето това е голямо желязо. Но преди това искам да сложа малко грес в дупките, където са тия дупки за болтовете, за да не ръждясва, защото тук бяха добре ръждясали. И така сега подготвяме. Слагаме на другото малко грес, ще ги набутаме тук. След като сме поставили главните носещите греди в носачите на колата, време е да поставим тия планки, стягащите с тия болтове. Болтовете предварително съм ги намазал с грес обилно. И сега ето така, колко се вижда не знам, ето така. Трябва да монтираме, да сложим болтовете. И така, планката е поставена. Не съм я стягал още. След като сложим тази междинната града и го затегнем, тогава вече ще стягам окончателно болтовете. А сега продължаваме от другата страна по същия начин.
След като сме стегнали тия болтове към гредата, сериозната, вече може да стягаме долните болтове. Другата страна по същия начин. Сега вече може да затягаме тия болчета. Трите тука и трите от тази страна. И да си монтираме вече тук, където е захващането за теглича. След като сме затегнали всичко, слагаме тапичката тук на това чудо. Хващаме го с тия болтове. Предварително съм ги вмазал с грес стабилно. Проверим как работи. Много добре. Много добре. Супер. Така, остава да прекараме кабелите. Буксата да сложа, само че буксата е малко нестандартна. И аз ще я монтирам, после ако се наложи, ще я смена, защото е малко нестандартен размер. Иначе оригинално Subaru си пише, но е с 13 пина, което аз такива букси на ремаркета в България не съм виждал. Ще видя какво ще се измисли, може да се наложи да се смени. И така, по повед кабелите, тук има една така гумичка уплътнителна. Отдолу също има. Тая гумичка ще я махна. Ще прекарам кабела през нейното място. Тук ще го прекарам. Тази гумичка трябва да уплътни тук. И ще излезем тук от вътрешна страна. Тук долу точно до газовата бутилка. И от тук някъде ще прекараме. И тук отзад. И тук отзад. Би трябвало да има, после ще сваля пластмасата и да видя, би трябвало да има букса, която да се включи оригинално. Ето тия двете неща. И всичко би трябвало да работи без преправяния. Нали ще стане така? Ще видим. Сега прекарваме кабелите. После ще сложим бронята. И тогава вече търсим кабелите как и какво е, що е. Така, продължаваме. Така, сега монтираме алуминиевата града. Слагаме болчета, затягаме и почваме да сглобяваме в обратен ред. И така, общо след теглича е монтиран. Всичко е монтирано. Гредата е монтирана. Отдолу имаше някои нюанси с
Тия щитовете, термозащитните, наложи се тук, правят дупчица заради болтовете, защото иначе надуваше. Така, от другата страна по същия начин се наложи да се превреже малко. Така, тук се превряза малко. Една дупка за болтовете. И вече вместо на 4 болта, този болт вече не може да хване. Хваща само на 3 болта. Смятам, че не е фатално. И на 3 болта пак ще живее. Сега остава да вдигна гарнетата и закача на тампоните. Слагам бронята и дано да стане без да се налага да се изрязва от бронята. Да легне тук. Макар че малко ме съмнява, сигурно ще се наложи да се вреже малко. Ще видим. Първи опит да поставя бронята не става работа. Ще трябва рязане. Ето го опира. Може би ето така някак тук. Така. Нещо това ще трябва да е. Сега ще го нарисувам. Ще го отрежа малко и пак ще премера и да видим. Ако се наложи втори път. Така, теглича поставен. Всичко нормално. Буксата, копчета. Пробва го, може да се сваля. Доста плътен. Остана кабелите да включа. Така. Потърсих. Ето тук. Мислех, че е до левия стоп, но не е до левия. В левия няма. Отворих тук вдясно. Долу на болче 10 мм. Ето го. И тук горе има още едно винче. В принципи тук вътре има. Така да го отворите. Ето е буксата. Сега ще го включа тук. Така, ето включих буксата. Мисля, че това е за осветлението само. Има още някакви кабели, които изобщо нямам представа за какво са. Тая кутийка мисля, че е нещо, което заблуждава колата, че няма допълнителни консуматори. И общо взето остава да пребера да скрия кабелите. Тук отдолу остана да сложа още няколко копченца от тия закопчалките, да не виси така. И сме готови. И така, това е от мене. Някъде 5 часа. 5 часа някъде си играх, но стана добре. Надявам се да ви помогна. Ако още някой така му е интересно, иска самичък да се сложи, това е начин. Не е толкова сложно. Ако ви е харесало, може да сложите по едно лайкче, да се подпишете за канала. Надявам се, че има и други интересни видеоклипчета така. Ще се постарая за вас. Всичко хубаво.